когато спрях наркотиците преди 6-7 месеца, когато спрях алкохола също, живота ми тотално се промени и аз станах една по-добра версия на себе си, която даже не очаквах, че съществува в мен. Но да, наркотиците и особено тревата те кара да се чувстваш много комфортно и ти може да си в някаква дупка, може да си на улицата, но ако пушиш и си кажеш: о, живота ми е рай, живота ми е прекрасен, и реално ти създава една илюзия за ситуацията, в която си, и си казваш: о да, живота ми е перфектен, няма какво да променям, аз съм перфектен. Но това не е истината и не беше истината за мен, защото аз винаги знаех по-дълбоко, че мога да направя повече с живота си. Винаги исках да гоня някакви цели, да стана някой в този живот.